Само за пари. План за възстановяване и устойчивост. Това е единствената тема. Остави плана. Аз ти говоря от 2009, откакто дойде Борисов на власт. Да. Тук сега в енергетиката ще вкараме едни пари, ще вземем от Това здравеопазване. Борисов го направи. Ети милиарди тук, Тук едни милиарди. Сега ще дам за строителство. Сега ще дам за това. Политиката не може да се свежда до пари, Мартине. Парите са средство в политиката. Те не могат да бъдат единствена тема на разговор и единствена цел. Кой от тези политици, ми кажи в последните години, понеже ме питаш за кампания, произведе някаква смислена идея, даде някаква цел на хората? Да каже, да речем, нещо такова. В момента 50% от българите, предполагам, знаеш, са функционално неграмотни. Нашата цел е до 2030 година да не са 50%, да са 30%. Това е евентуална цел на някой политик. Би могла да бъде. Една смислена политическа цел.